Здравейте, приятели, аз съм Райна. Днес съм много радостна, защото съм на сватба и също съм радостна и за друго, понеже утре ще има телефон, такъв на минималс. Има една много готина рока, но може да звъне. Видите защо на светло. Защото има и тук, в това ще светна лампата. Сега може да видите. Много яка. Да, и нови очила, това чиста съм, защото има и един, което не е розов. Да не е. И така си изглежда розови джифт. Много яко. Аз събирам розовия. И спечелят пуканките един часовник. Сега е 20:21. Абракадабра. Гледайте, които накарам да лежа като бели. Не мога да видите. Са много яки. Сега в момента ги махам розовите, защото ще използвам розовите, защото когато гледам таблета с тях става тъмно. Това е много яко. Да не видите какви ужасно красиви сандали. Не мога да ги събоя, затова ще ви такова. Ще ги събоя. Макар са много готини. Ето ги тях, чакай. Много са яки и готини. Ще си ги боя. Букси ги. Не, нямам. Но първо вашия. За здравето и нормалното функциониране на простатата изберете Ама това не е снимане клип.